Tu tu cara. De mai deixa tu cá. Tchau, zema garoto. Hop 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 hop. Dove? Dois. Opa. E aí, cara, então. Costar aqui com a minha cumbra, né? Tu cara. De mais não deixa o tu cara. Calma, calma. Ce mai cu distanța la asta? Ще пътеки вървят, че трябва от дясно. Сясно на дясно, иначе Родопа продължава направо. Ако карате Родопа, ще направо по-направо. А тук отече камъни, отече камъни на дясно е Ани. Наляво е Родопа. Ага. Да, бе. Как вираш? Chtěl jsem do rot. Vyku do rot. Hop. Dobrý.
Не вен, сейчас мы тут ломаем. Чак, чак. То пешаме, гледаш по-стръмно. Да, да, кот дой. Опа! Оп, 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 давай! Кровайчик. Няма, няма. Направо само, не? Да, голям скок там. Добре, без това. Това вече асфалт. Сигурно влак.